Здравейте на всички! Да се призная, днес съм доста по-изморен от предишните дни, но все пак реших да заснема това видео, в което ще ви покажа какво пристигна днес от едно частно лице. Тук в този пакет има две колички, които са интересни много. Едната е много хубава, много интересна, но никой не я търси по една или друга причина, или и да я търсят са единици хората, които го правят. А другата също е много красива, много интересна, много добре изпипана и така нататък. Всякакви такива суперлативи мога да кажа по нейния адрес. Но по принцип няма много фенове у нас. Този модел. Даде ли пък конкретно тази версия, която пристигна при мен днес, се оказва, че хората се избиват за нея. Започват едни дискусии. Ма колко струва, ма колко не струва и така нататък. Сега ще изляза от кадър за секунда, за да извадя от клипчето, за да разберете всъщност причината, поради която хората се избиват за тази въпросна количка. Както виждате, тя е от серията на Matchbox Moving Parts. Купена е от Concept, но както казах, е от частно лице. И двете колички, които ще видите в днешното видео, са на цена от 10 лева за мен. Тоест, количките в магазина струват 8,59 лева. Човека ми ги продаде с съвсем малка наценка. И нека да не бавя повече, а да обърна и да видите коя е количката. Да, това е Ford Mustang Boss 302. Виждате колко е красив сам по себе си този Ford. И възнамерявам да го извадя от кутийката, но ще гледам да е внимателно, а не свинската, и ще използвам отново ножче. Така изглежда Форда извън кутията, такъв точно Matchbox. Нямам нито на Moving Parts, нито на стандартна версия. Ето го и двигателят му. Джантите, типичните за онова време. Ето силуета на колата. Как изглежда тя. Пред характерната устна, ако мога така да я нарека. Черен гланц. И боята с златисти елементи. Отзад изглежда по този начин. Надо има някакъв фен на Ford Mustang, който да ни може да разпознае предната и задната част на колата. Добре. И следващата. Следващата количка е от същия този човек. Пак за 10 лева. И айде да не бавя повече. Да. Точно така, правилно виждате, Matchbox Super Chase. Става дума за 96-та година Mitsubishi Evo 4. Един класически модел на марката Mitsubishi, който е в Super Chase вариант. Това е първият ми Super Chase модел на Matchbox, който за изненада на всички не го купих за 20, 30, 50, 100, 90 лева и т.н. Ами го купих за 10. Човека си беше сложил някаква наценка, но в рамките на нормалното. Ето така изглежда първият ми Chase на Matchbox. Той е с подвижен елемент, предния капак. Като за момента мисля да не си отварям този модел. Да си стои в блистера, но това не означава, че ще го продам или разменя. Така че от сега ви моля да не ми задавате въпрос колко струва, за колко ще го продам и т.н. Казах ви колко струва. На мен ми излезе 10 лева. Там разбира се с доставката. И не, няма да го продам поради няколко причини. Първо, страшен фен съм на Mitsubishi Lancer. Второ, много ми харесва разцветката и трето, това е първия ми Super Chase. Нищо, че не съм го намерил аз. Това са количките, които днес пристигнаха. Оп, Форда ще бяга. Ford Mustang Boss
и Mitsubishi Evo 4. Два чудесни Matchbox Moving Parts модели. Това всъщност е любимата ми Matchbox серия, тъй като количките са с напълно стандартни Matchbox с екстричка подвижен елемент, което все пак е яко. Малко или много да имате подвижен елемент на модела, а и с такъв подвижен елемент малко по ретро вид има самата изработка на количката. И ще отворя този Super Chase. На този етап не мога да ви кажа. Може и да го отворя, може и да не го отворя. Както виждате, той е с Falcon графики. Оранжев на цвят като картона. Джантите са много хубави. Като не мога да видя гумите, гумени ли са в крайна сметка или не. Но би трябвало да са. И ето тук се вижда M, което означава, че е Super Chase. Това е модела и благодаря на човека, който ми продаде тези две колички за по 10 лева всяка. Защото много е лесно да ходите по магазините, уважаеми търгаши, да купувате Super Chase-ове, да ровите в кашони за Super Treasure Hunt, на Hot Wheels и така нататък, и да ги пускате за луди пари. Но по-трудно е да отидете в магазин, да купите нещо, което всички го искат и да го продадете на същите пари или там айде лев два да си сложите. Трудно е, защото трябва да преглътнете гордостта си, нали. Аз съм намерил нещо, сега в ден, къде пък ще му го давам на тоя или на тая. Е, има и такива хора, които го правят все още за мое щастие. Но този Ford отива на почетно място в колекцията ми. Жесток модел. За Mitsubishi-то си още не мога да кажа колко е хубав и не е хубав, но като го отворя, ако го отворя някога, ще кажа. Това е за днешното видео. Благодаря, че гледахте. Благодаря, ако сте останали до края. Може да ми подкрепите, като се абонирате за канала, ако не сте. Да оставите едно харесване и да коментирате клипчето. Благодаря ви още един път и до нови срещи. Чао!